Взех тази книга за малкия си брат, тъй като постоянно си цъка на телефона, но по-лошото е, че я разгледах само веднъж, а вече не мога да спра да я играя от 2 часа. Това е Пътят между вековете. Изобщо не е обикновена книга за четене, а приключенска книга-игра. Тоест, ти си главният герой и накрая на всяка страница ти избираш на къде да продължи историята. Най-заребяващо е как самата история те увлича и те води до моменти, в които ти си на ход, докато се чудиш как си попаднал там, събитията те изправят пред съдбоносен избор да се крутуваш за тих и сигурен живот или да рискуваш всичко и да влезеш в тайния комитет на Васил Левски. Тук всяко решение буквално отключва съвсем различен свят. Започва съвсем нормално на ваканция в родопското село Кожари при чичо ми, но процепът на времето ме заведе директно във Варна през 2107 година. Непостъргачи, холографски реклами, транспортни капсули. Имаш над 35 различни финала. В моя случай успях да се върна в селото, само дето за близките ми бяха минали 11 години, а аз не бях остаряла из ден. Търсите подарък, който да зареби децата ви да играят, но не на телефоните, а с нещо реално. Това е вашият избор. Само внимавайте да не се заребите и вие като мен, че след това няма да се отлепите заедно с детето си. Линкът за книгата може да намерите долу в описанието.